Mom. What? Ma, you see this? No. Holy shit. What the hell is that? What is happening? What the fuck? What is it? Oh my god. What the fuck? Tata. Tata. Tata, снимайте, снимай, снимай, снимай. Можно наше телефон. Де са, де? Ено га, ено га. What the fuck, не стало? Не ста? Ено га, ето. Не. Що се дешава? What the fuck? Oh my god! Oh my god! Не мога. Али видиш ова? Какво е вирус? What the fuck? Стави не интен, тата. Майки ти. Отишло, тата, види колко бързо. Тата. Какво не съм бръжа видео? Отишло, отишло, няма какво. Я ти кажа да не си камера, ти спреш паметта.